С аромат, с настроение и с нова песен. Абсолютно, да. Казвам това... С нова песен, значи сме с настроение. Казвам това, защото имам нещо в предвид, но ще разкажа след малко. Цвети, искам да те представим на нашите слушатели, да разкажем нещо повече. И това нещо повече започва с това, че ти си млада певица, че доколкото знам, нямаш силни големи продуценти зад гърба си, или? Да, самопродуцирам се, завършила съм музикална академия, поп и джаз пеене. Музиката наистина е моето призвание от съвсем маличка и съм изключително щастлива, че мога наистина да творя, защото на първо място аз съм творец, не само изпълнител, тъй като създавам много пъти музиката или текстовете на своите песни. Леко си вдигни микрофона, за да те чуваме по-добре. Създавам музика, текстове, така че предимно съм творец, не само изпълнител. Смятам, че именно това прави един изпълнител автентичен, да показва всъщност своето творчество, да представя себе си, както се казва. Това е най-важното, да бъдем себе си. Точно така. Това е посланието на новата ти песен, за която ще ни разкажеш сега. Аз искам само да кажа на нашите слушатели, че можете и да ни видите, може да видите Цвети, може да ударите по един палец, както се казва, под видеото, което точно в този момент стримваме във Facebook страницата на Радио Веселина, така че гледайте ни там. Вижте ни колко сме млади, хубави, жизнени и настроение. Разказвай ми за новата ти песен и за посланието, което носи. Новата песен създадах музиката на Let Me Be през първия локдаун. Именно тогава, когато творците бяхме затворени, успях да отключа своето творчество и да, както се казва, да вложа енергия и много емоции именно в музиката си. С моята музика на Let Me Be, която създадах, беше харесана от моя приятел и така колега Краси Аврамов. Всички го знаем, човека глас. Той написа текста на Let Me Be за отрицателно време, буквално за няколко дни, защото хареса музиката. Винаги трябва да има вдъхновение. Точно. Аранжимент е на Росен Стоер, диджей Роско. Страхотният клип е създаден на Утра Дина Миленчева. Изобщо екип с страхотни творци, хора с желание и любов, работещи. Няма как да не се случват прекрасни нещата тогава. Как така ми казваш, изведнъж се отключи творческия ми потенциал? Как се отключва творчески потенциал? Въобще имаш някакви ритуали, когато започваш да работиш? Някакви суеверия? Не, нямам ритуали. Аз не съм суеверна, бих казала. Смятам, че това е далече от религиозността, от божественото. Така че аз се доверявам на вътрешната си интуиция, инстинктите си и, разбира се, тази божествена енергия, която през всеки творец би трябвало да бъде провеждана, именно чрез изкуство, чрез творчество, чрез показване и изразяване на талантите, които Господ ни е дал. Така прави. И аз доверявам се на себе си и, както се казва, най-важното е да си себе си. Именно по този начин творя аз. Когато съм себе си, нямам някакви определени ритуали, в един момент просто ме навестява музата, записвам някаква хубава мелодия на телефона, след това в подходящ момент просто я доразвивам и нещата се получават. Прейч, става лесно на някои хора. Така изглежда, но всъщност трябва да идва отвътре. Добре, ако пред теб в момента има хора, които никога нищо не са чували и за теб не те познават, как ще се представиш с няколко думи? Какво би им казала? Кое искаш да видят от теб? Искам да видят на първо място, че съм наистина с богата душевност, човек, който е изпълнен с изкуство във всичките му форми и измерения, както се казва. Обожавам музиката, с нея стигам до емоциите на хората. Няма по-голямо доказателство за това, че си творец, когато докосваш хората и когато те, обратната връзка, която те ти дават, е, че много харесват твоята музика и че ги докосва. Събужда в тях емоции, така винаги е с моите песни, така отново е с Let Me Be. Много мои почитатели, последователи казват, че новото ми парче наистина ги докосва и че по нищо не отстъпва на световните хитове, което ме прави истински щастлива всъщност. Сега ще разберем дали е така, ще го чуем за първи път в ефира на Радио Веселина, Let Me Be на Цвети Радойчева, на живо от студиото на Радио Веселина. Сега гледайте, слушайте песента и ще се радваме, ако коментирате. И все пак, едно изречение. Разкажи ни коя си ти си извън музиката, когато не се занимаваш и не правиш музика. На първо място артист, разбира се, прекрасна майка съм. Смятам, че съм прекрасна майка, поне така казва моето детенце, което е на 5 години, момиче, много артистична, Ванеса се казва, обожава да пее и наистина, според мен, прекрасно е, ако тръгне по тези стъпки. Аз по никакъв начин няма, за мен не е на всяка цена, напротив, даже аз ще я подкрепям, щом идва отвътре
с щастие, с любов го прави, аз съм зад гърба и. Така че жена творяща, обичаща своето семейство и наистина с много голямо желание да показва творчеството си на хората и на публиката. Благодаря ти за това гостуване. Пожелаваме ти успеха. Сега ви пускам с удоволствие първата песен в ефира. Всъщност тя не е първа, но сега за първи път ще чуем тази песен в ефира на Радио Веселина. Още веднъж на Цвети Радойчева, Let Me Be по Радио Веселина. Благодаря ти. Благодаря много и аз.